Деси Костова. Клетъчно хранене по време на бременност. Прочетено от мен, Светла Чалъкова. Предговор. Храненето е основна биологична потребност на човека. Храната е необходима за правилния растеж и развитието на организма, за непрекъснатото обновяване на веществата в клетките и тъканите, за повишаването на защитните сили, за запазването на здравето и работоспособността, за удължаването на творческото дълголетие. Храненето е строго индивидуален процес. Има местна диета, вегетарианска диета, разделно хранене или веганство. Тяхното съществуване е правото на всеки човек да харесва каквото му е вкусно и да избира храната си според своите убеждения и вярвания. Създаването на индивидуален хранителен режим е наистина сложен и труден процес. Ето защо е невъзможно и ненужно да се даде единен план за хранене по време на бременност, но има някои универсални правила, които е важно да се спазват. Деси Костова. Клетъчно хранене по време на бременност. Прочетено от мен, Светла Чалъкова. Предговор. Храненето е основна биологична потребност на човека. Храната е необходима за правилния растеж и развитието на организма, за непрекъснатото обновяване на веществата в клетките и тъканите, за повишаването на защитните сили, за запазването на здравето и работоспособността, за удължаването на творческото дълголетие. Храненето е строго индивидуален процес. Има местна диета, вегетарианска диета, разделно хранене или веганство. Тяхното съществуване е правото на всеки човек да харесва каквото му е вкусно и да избира храната си според своите убеждения и вярвания. Създаването на индивидуален хранителен режим е наистина сложен и труден процес. Ето защо е невъзможно и ненужно да се даде единен план за хранене по време на бременност, но има някои универсални правила, които е важно да се спазват. Истината е, че през бременността майчиният организъм работи при извънредни условия и повишени изисквания, затова е от съществено значение какъв е хранителният режим. Правилното хранене е особено важно във връзка с запазване на здравето на бъдещата майка и на детето, което ще се роди. Особено полезни са биогенните и биотонични храни, като накиснати и покълнали ядки, житни растения и семена, пресни плодове и зеленчуци, мед и пчелни продукти и прясно изцедени сокове, богати на ензими, витамини, органични минерали и други биоактивни вещества. Тук Sample complete. Ready to continue?